играят Flying Master и Electrocure. Ние може да скажем самия имената. Карай. Може да се... Плюс Firemaster. Който не играе, защото Който не игра, защото му го боли глава. И телефон му краше. Много мазно. Много си. Мики. Electromastър. Електрокила. Electrocure. Ти с плюса ли играеш? Да. Аз. За кой не е плюсове? Той Ти си топ. Така. Имаме бип. Ако спряхме хора. На здраве, направо. какво правиш, бе? Играйте си. Аз имам още. Снимам клип. Намерих лапис. Никой да не ми го гепа. Аз стана мен. Абе, Никола. Той Никола само гепа. Аз казвам, той не му гепам нещата. Той на мен ми гепа лаписа. Ма ти взех малко. Чекай само. Не ще ми дадеш 4. Дай да ми махна това. И ми дава по много лапи. Лаписа за кой му да намерих си редстон, момче? Редстон. Айде се играм повече, няма да ви гепам нещата. Приятели? Да. Трябва да ми върнеш 4. Намерих редстон. Онга моите кеп... Аз колко редки уродия кеп цепах и кирката ми само много малко ми се... Майка му става. И аз съм цепал един диамант и ми се иска да още. Хора, стойте на едно място да стига. Още имам тъпо XP, които се върти. Ето настигна на... Няма никакъв нещо. Аз имам една кирка за тебе, човек. Аз мога да ти споделя. Тя да се обуша. Мога да ти дам една айрон кирка, само ми трябва печка. Аз намерих голд. Аз имам две. Може да се направим още малко и япа. Аз виждам, не. Момчета, къде е Гюркан? Ето ме пред теб съм! Никола, колко голда имаш, бе? Колко голда имаш? Чакай, не мърдай. 9. Сега ще дам. Не гледай какво ще правя, Гюрко. За тебе е само това, което ще правя. Където смърт. Дима, къде отива? Хора, значи, колкото повече копаме надолу, толкова по-хубави неща ще намерим. Да. Искаш таймер. Аз пак на голд Това намерих. го научих от това наръчника за Майнкрафт. Да. Може да намерим още малко и емералди. Те емералдите са тъпи, бе, нищо може да справиш, само едно Да, обаче може да трейдваш с вилджера. Не може, в тази версия на Майнкрафт не може. Да. И къде сте, бе, хора? Аз съм някъде правя нещо за Гюркан. Аз се бедам там. И защото съм приятел, Аз се намерих. чакай, наистина ли? Ти ли ги взе, бе? Да. Заповядай. Още едно. Аз се бедам. Това пещера ли е? Е, как? Сега ще направя една хубава кирка, човек. Аз не съм се научил и аз да мога да играя. Вижте, това ще е като асансьор. Не знам, снимам клип. Послушай. Сега може да си направиш една хубава кирка. Аз трябва да се взема на нея. 11 Отиваме голда. ли по-надолу да взимаме хубави неща? Айде, скачай. Няма нищо да правим тук. Елате да копаме на път. Аре, добре. Всеки има желязна кирка, нали? Гюрко? На мен, ако ми свърши, аз мога да се изкупя. Я, Кой ми се стъпи? Айде. Дърпайте от вратата. Не са отдалечайки. Ще пакаме с бъдра. Аз не съм отдалечала. Гюрко. Айрон ли? Ела тук купей, дето и тук се сложи торча. Аз Не ще купей към нея. живея с мината. Извеш името. Да, аз не си. Почвай да купаем. Качен ли си? А в мината да си направим къща. Момчета Мината. намерих равин. Равин от тя големите мини. О, така ли? Да, съжа човек. Това не си има. И е почти пълен здраве. Мисля, че намерих нея не са Не диаманти. са те големи мини.
О, аз намерих. Айрон! Колко много човек! Всеки да Ама аз ги намерих. Всеки да купа. Копайте. Дайте ми. Намери си още. Имам 4 айрон. Сериозно, само 4 Хора, аз намерих. Намерихме равин. Намерихме роби. Скарайте са, бе, къде колко бе? Аз ви там колко. Ами, всеки споделя. Никой не споделя, само се споделя. Аз поделих с Гюрка на айрона, нали, Гюрко? Да, не трябваше. Аз трябва да скарам това. Не само му трябва. Ана, Пропусна голд и айрона, човек. сериозно? Да. Аз може по него да ви имате. О, аз намерих голд. Може голда. Бах си с кръндата си, Нико! Повече такова кол, трябва ми кол успешно. Няма да получиш от никой кол. Човек, вземи голда! Всеки пропуска смутания голда. Лава. Така. Тихо е, Мишо. Имаш Не, за по-глата. не, Мишо. Едни места. Това е странно, лава ли? Снимаме клип. Стана. Много хора намерих осветено места. Тук има лава. Имам един диамант, 29. Хора, виж, аз го намерих тук, виж. Ух, помислих, че ми са вчера кирка. А само как ще отида там, това ме е. Момчета, може, че не ми се иска било. Тихо, Мишо, тихо. Тихо е, Мишо. Ще не развалиш клипа. Отидете да играете с Гого. Трябва ми кол хора. Да, отидете да играете с Гого. Трябва ми кол успешно. Отиди, Мишо, само говориш. Не, тук е букъм, че стига. Тук е бъгано с айрон, момчета. Повече с гол. Повече с айрон, момчета. Аз имам 28 айрон тук. О, аз си намерих даймонд. О, мага, човек! Да, Може ли да дойдем при тебе? не. О, той е много надалечно ниво. И как е слязал до там? Кой е? Той е мерт. Имам 6. Човек! Той може да се направи вече дъма кирка. Аз не знам къде ми е, аз не го виждам изобщо. Аз го виждам къде е. О, да, аз го виждам. И как е слязал до там, не знам. Как слиза до там, момче? Някой човек е страшно. Не, защото не. А аз съм добър по Майнкрафт, казал съм. Бяло, това копа. Аз съм само 4. Ай, сега намерих как е дошъл. Аха. Какво намерих гол? Аха! Аз съм някъде с мир. И аз. Айде сега да ме следва човек. Човек, ти си късметлия. Няма как да не те следвам. Голд. Айде аз си го намерих. Стига бе, Гинчо. Кепала се, човек. Ама стига да ме следваш като психичните болни. Аз съм тук. Айде бе! Ще го убия! Ще го убия, бе! Ай, майце, колко съм късметлия. Еми, това значи, че късметлията е най-добрия. Въпреки, че твоята мина е... Аз пак си намерих го. Да, наистина. Аре, бе, човек, той е по-добър от нас. Бягай, човек, тук грабя още много трупа. О, голд. Айде бе, Никола, ако правиш тук, бе? Махните се тук. Само ме следваш като психичен, бе. На мен вече му мръзна. Дай да се бе още. Кой колко гол има? Аз имам 3 гол. 4. Аз сега ще ви кажа колко имам. Колко дъма имаш? 22. А колко дъма? 6. Може да се направиш 2 кирка от дъма. Да, и меч ми прави. Направи. О, супер кол. Супер кол. Супер кол. О, мага. Не влизай в насмина. Аз се запухвам в насмина там. Коя? Ей, тъй дето сега. Не! Казах ти да не влизаш по насмина. Няма. Ние ще вляза. Ти вие като ме влизате в минута. Момчета, аз нямам какво да е. Ай. Редстоун. Голд! Може би и дъма. Бе, ти аз влязах в тази мина, бе. Аз влязах в тази мина. Все пак са моите. Аз ги намерих. Само ги оставихте и да си ги гледам. Чисто те да ви се. Може да намерим нещо, ако...
Само ще пробвам. Просто си прота. Не си много, ти си про. Просто протата са трудно намираш. Намираш много неща, обаче Как играеш, бе? Или ако гледате ми съвет, попадам долу и днес намирам даймонд, и днес намирам даймонд за мъждана. Жените да ми дадете. добре. What's not like me? What's not like me? Oh, dear. Oh, Точно преговориш, че имаш преговор.